Здравейте и добре дошли в нашата рубрика Поезия от вишен цвят от Ронена. А за тези, които не ни познават, ние сме Огняна Канджикова и Анастасия Ташева от 10-ти клас. С тази рубрика целим повече хора да се обръщат към литературата. В този епизод ще се запознаете малко по-подробно с Димчо Дебелянов и също така ще ви представим творческата задача, която беше възложена на нашите съученици, за да може да прочетат поезията му, да извадят своите любими стихове и да ги представят като падащи цветчета вишна. Има поезия, която сякаш прегръща душата. Кара те да замълчиш и да чуеш вътрешния си глас. Такава е поезията на Димчо Дебелянов, един от най-нежните, но и най-тъжните гласове в българската литература. Той е поет на болката, на дома, на мечтите, но и на вечната човешка жажда за красота и смисъл. Роден 1887 година в Копривщица, Димчо расте в свят на възрожденски дух и природа, но неговия свят е различен. Той мечтае, рисува с думи и търси нещо отвъд видимото. За жалост, през 1896 година загива баща му, когато е едва 9 годишен, което се отразява на психиката и по-късно на поезията му. Неговият живот е кратък. Той загива на фронта през 1916 година, едва 29 годишен. Но неговите думи остават топли, вечни и наши. Помниш ли, Димчо Дебелянов? Помниш ли тихия двор в белоцветните вишни? Ах, не проблясвайте в моя затвор, жалби далечни и спомени лишни. Моята стража е моят позор, моят казан са дните предишни. Помниш ли тихия двор, шепот и смях в белоцветните вишни? Ах, не пробуждайте светлия хорът на ангели в дните предишни. Аз съм заключеник в мрачен затвор, жалби далечни и спомени лишни. Сън е бил тихият двор, сън са били белоцветните вишни. Ето защо Димчо Дебелянов е толкова близък до нас. Той копне за дома, за уюта, който всички ние търсим. А всъщност този дом не е просто място, то е състояние на душата. Дебеляновите стихове са като писмо до нас. Те ни казват, че въпреки болката, красотата е навсякъде. Стига да отворим сърцето си. А сега ще ви прочета да се завърнеш в бащината къща. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви, тиха нощ разгръща да приласкае скръбни и нещастни. Кът бреме хвърли от черната умора, що безутешни дни ти завещаха. Ти с плахи стъпки да събудиш в двора, пред гостен и очакван, радост плаха. Да те пресрещне старата на прага и сложи очилно на безсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш: мамо, мамо. Смирено влязо в стаята позната, последна твоя пристан и заслона, да шепнеш тихи думи в тишината, впил уморен поглед в старата икона. Аз дойдох да дочакам мирен заник, че моето слънце своя път измина. О, скрити вопли на печален странник, на празно спомнил майка и родина. Мислили ли сте какво би написал Димчо Дебелянов, ако беше жив днес? За какво би мечтал? А за вас какво е дом? Място, чувство или може би човек? Ако Димчо Дебелянов беше жив днес, то неговите думи биха били нежни, но и дълбоки, изпълнени с неговата вечна носталгия по красотата и смисъла на живота, дори в неговата тъга.
Той би ни напомнил, че човешките чувства, любов, надежда и дори болка са вечни, но и че светът е едно много по-хубаво място, когато го гледаме през очите на поезията. Димчо Дебелянов казва: ах, те напразно ме зоват. Аз нямам път, аз нямам път. Но неговите думи винаги са намирали път до нас. Отворете книгата му, прочетете стиховете му и нека неговите светове станат и ваши. А сега, както в началото споменахме, ще ви представим творческата задача, която бе възложена на нашите съученици. Надяваме се да ви хареса. Иван Кесев е избрал да нарисува вишнево дърво, защото ароматът на вишните и разцветът им през летния сезон олицетворяват топлината, любовта и красотата, които също изпълват стиховете на Дебелянов, както в израза «Любовта ни е чист, непомътен кристал». Андрея Петрова е решила да направи тази рисунка, защото вишните озряват в стиховете на Димчо Дебелянов. Стиховете, избрани от Ангелина Ангелова, изпълнени с метафорични образи, разказват как бурята, прегръщаща тъмните клони на красивото дърво, буди в душите тъга и копнеж за завръщане в бащиния дом. Сякаш звезда към звезда пролита. Дебеляновите стихове, избрани от Величка Анастасова, описват пролетния полъх, нежният пролетен дъжд, спокойния дом и белцветните вишни. Посланието на Стоян Костов като отговор на творческата задача е, че цветът на вишнята е бял и невинен, като стих, а плодът й е зрял, като високото и недостижимо творческо майсторство на Димчо Дебелянов. За Ивана Дичова дървото не е просто природен елемент, а носи душевна стойност за героя. Той е свидетел на отминалите радости, на безгрижните дни от миналото. Чрез своята рисунка Анастасия Ташева изразява душевното състояние на героя, като стъпките символизират копнежа на автора по завръщане в родния дом. Слънцето, изобразено в ръцете на майката, олицетворява вечната и неугасваща майчина любов, а сивите облаци пресъздават тъгата и болката на автора по миналото и родното. Денис Мицев е решил да нарисува вишневото дърво, защото както плодът, така и самото дърво са също толкова красиви, колкото и произведенията на Димчо Дебелянов. За Никола Димитрова дървото символизира живота и спомените, които продължават да растат в нас, също както поезията на Дебелянов оставя незабравима следа в сърцето. Рисунката на Катрин Капитанска внушава усещане за уют, спомени от детството и връзка с природата. За Димитър Димитров вишневите дървета създават усещане за тишина и мир, като често се преплитат с образа на бащиния дом, който лирическият герой копнее да види отново. За Владимир Тасев нежността на вишневия цвят подсказва за преходността на живота, но и за вечната връзка между човека и неговите корени. Да се завърнеш в бащината къща. Стоя пред бащината къща, самотна, чакаща и тъжна. Силен дъжд вали от ангелски сълзи. Аз седя невидима, като спомена. И бих искала да ме прегърнеш и да се взираме в дъжда, мълчейки и слушайки течащата вода. Не всеки дъжд може да те намокри и не всеки огън може да те стопли. Тук вече нищо никога няма да е същото. И само спомени ще ме дращят в гърлото.
всичко си е на мястото. Ключът е в ключалката, шапката е на закачалката, но сякаш нещо липсва. Пустее къщата. Забравила смеха. Няма го вече мирисът на топли мекици и любимият шепот на пролетните птици. За Димитър Костадинов Дебеляновото завръщане е едно пътешествие през спомените. Не просто връщане към дома, а среща със самия себе си. Онзи, който някога е бил, и онзи, който вече никога няма да бъде. И ако носталгията е лъч светлина в затвора на времето, тя е болка, която не носи утеха, а само безнадежност. София Велкова е решила да изрази носталгията, тъгата и копнежа по изгубеното, имайки предвид стихотворението «Сиротна песен» на Димчо Дебелянов, в което думите му, подобно на самотен вятър над опустял дом, носят болката от миналото. Ако загина на война, жар никого не ще попари. Изгубих майка, а жена не найдох. Нямам и другари. За Ивана Митрина творчеството на Дебелянов е пропито с тъга и копнеж по изгубената младост и неизбъднатите мечти. В стиховете му се усеща дълбокото разочарование от неосъществените надежди и неизбежната раздяла с младостта. И светло беше в младостта далечна, когато всичко бе една мечта, а в тихата ми обич безкопнежна се губеше забравената съдба. Според творческата интерпретация на задачата, поезия от Вишнев цвят от Ронена на Криси Стефанова, когато става въпрос за цъфтяща лирика, не може да се избере най-красивият стих, защото всички написани от Димчо са еднакво едроцветни, магнетични и краснолики. Със своята рисунка Николай Цветков ни убеждава, че поезията на Дебелянов носи нещо от майчината милувка, но и от стипчивия вкус на вишната. Гергана е решила да нарисува вишново дърво, като във всяка вишна има част от най-хубавите и известни произведения. Животът на поетите е цветен и разнообразен. Тя се е опитала чрез цветовете да пресъздаде пътя, по който е преминал Димчо Дебелянов, за да стигне до крайния резултат. За Петя Станоева самият Дебелянов е отронен цвят, който откъснал се от дървото на живота, падайки пита: защо живея и защо живях? Но отправил поглед нагоре в небето на поезията, открива отговора заради своята лирика, която като звезда към звездите полита. За Диляна Димитрова вишнята е едно говорещо, емоционално разрошило плод дърво. То може да ти припомни миналото, изричайки: зная аз страна далечна, като те подсети за онова царство, което като детска къща е построено в сърдечния му ствол, живее в него и му напомня носталгично. И светло беше в младостта далечна, когато всичко бе една мечта.